Здравейте отново и добре дошли в каналът Кристина Митева Books and Life. Днешната тема на видеото е топ 10 факта за Южна Корея. Националното знаме на Южна Корея, наричано още Таегуки, представлява бял флаг с червено-синя емблема и 4 от триграмите багула. Белият цвят символизира мир и чистота, а синьото и червеното са цветовете на добрите и злите сили. Корейският език се пише на азбуката Хангъл, което идва от Хан – велик и Гъл – писменост, което означава велика писменост. Тази азбука се състои от съгласни, двойни съгласни, като КК и ТТ. Гласни, ютирани гласни, като Я, Йо, Ю и дифтонги, като АЕ, УИ и така нататък. Много голяма част от корейците говорят на руски език. Най-бързият интернет в света е в Южна Корея. Учени изчислили, че той е 2 пъти по-бърз в сравнение с много други развити страни. От векове корейците ядат някои храни, за да са здрави. Кимчи е едно от най-популярните корейски ястия. Корейците смятат, че то подпомага на здравето на кожата и красотата й. Представлява ферментирани зеленчуци, основно зеле, но и други според сезона. За разлика от българското зеле обаче, му добавят много други подправки, като червен пипер, рибен сос, джинджифил и други. Кимбап е друго корейско ястие, което е хубаво не само на вкус, но и на външен вид. Приготвя се с ориз, зеленчуци и евентуално месо, които са убити във водорасли. Прилича много на японското суши. Корейската система на възраст е много интересна. Например, ако си роден на 30 декември, тогава още същия ден ще станеш на 1 година, заради времето, което бебето е прекарало в утробата, а когато стане нова година, на 31 декември, ще станеш на 2. И това ти е втория рожден ден, а по българския календар всъщност си на един ден. Ето няколко корейски фрази, които е хубаво да знаете. Здравейте! 안녕하세요. 안녕하세요. Давайте с мен. 안녕하세요. И благодаря. 감사합니다. 감사합니다. Давайте с мен. 감사합니다. Чао, чао! Това беше днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Също така, моля ви се абонирайте за канала, ако все още не сте, и дайте палец нагоре на видеото. До следващия път!